Аз ти казах, добре, ще си почна с брейка. Защото това, което той ми каза, и виж сега, аз така като те гледам, ти си много дърва, но... Така че тебе ти отива най-ново брейк. Ужас. Той е много директор. Дърводелски метър. Много, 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 така ти си дърво, но... Ясно, ни аз съгласявам сега, то... Аз знам, че съм... Не съм толкова дърво, колкото той така си изразява, но... Иго ти съм нежлива, не, аз спориш сега. Не, не спора, не. Да. Не спора с това.